Lele savi šugar čaj i siman, devla me blagodari naman. A sad ke šuže čaja bin jarman, em dobitin jom smiseli ko životo. Lele savi šugar čaj i siman, devla me blagodari naman. A sad ke šuže čaja bin jarman, em dobitin смисели ко живото. Благодаря ти, Господи, че с такава принцеса ме дари. Когато тя се появи, живота ми се промени. Сега съм най-щастлива, че те имам на този свят. Сега съм най-щастлива, че те имам на този свят. Моята дъщеря, на тати принцесата, ти си ни всичко на света, обичаме те, Сарая. Моята дъщеря, на мама принцесата, ти си ни всичко на света. Lele savi šugar čaj i siman, devla me blagodari naman. A sad ke šuže čaja bin jarman, em dobitin jom smiseli ko životu. Благодаря ти, Господи, че с такава принцеса ме дари. Когато тя се появи, живота ми се промени. Сарая, Сарая, тати много те обича. Сарая, Сарая, мама за теб диша. Сарая, Сарая, тати много те обича. Сарая, мама за теб диша. Най-красивото бебе, аз обичам само тебе. С малките очички радваш къщи всички. Най-красивото бебе, аз обичам само тебе. С малките очички радваш къщи всички. Най-красивото бебе, аз обичам само тебе. С малките ръчички да ни гушкаш всички. Thank you.
най-красивото, бебе. Аз обичам само тебе. Смоките очички радваш къщи всички. Най-красивото, бебе. Аз обичам само тебе. Смоките ръчички да ни гушкаш всички. Чакай. Хайде, като тая пита да сте сладки, майко, цял един живот. Да сте живи и здрави, майко, и да и се радвате много. Хайде. Това е един са. Хайде, както е сладка питата и на вас да ви е сладка така. Тази песен е направена специално за Зоя, която е родена на 14 февруари 2018 година. Това е музикален подарък от нейните скъпи родители, които казват, че много я обичат. Ей, да е жива и здрава, да прорасне голямо. Майко, оправа се! Обич моя, Зоя, дъще моя, Зоя, мама те обича. Златни гривни. И сега съм най-бога. Ето и другата. Обич моя. Зоя. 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 За малката принцеса. Това да се отвърна ли да... Така ли е? Кажи се! Аз съм малък, ама знам ядите ги знам. Така се пърнеш. Хайде за малката Емилия, да вземат нещо, това е от гялото. Иди. Па ми нямам, да не беше пърна 50 евро, 100 евро, 200 евро, не пърна ема сега. Може ли? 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 Чакай аз да усет. Нямам, дялото гладя. Гладя си, хайде. Жива е здрава да е састър ги видел, хайде. Жива е здрава да е састър ги видел. Састър ги видел. Хайде, яла ти сега. Сватана си тога. Хайде към дай си. Как си бе? Честито, мамче. Живи и здрави, моето момче. Бей, черти ми да ми се. Бей, колко грозно. Бей, какво... Ще е грозно, а грозно. О, направо бащите ми горят за деца. Я. Душинка, то не те оставили също ти. И най-красивото бе. Аз му дадам Бог, нека ти. А ти не сватите, че отвори. Машка ми е красива. О, хайде. Мама,
На най-то ми ти дам малушата. Чакай сега и аз да си видя. Това е съкровището. Съкровище за мен. Знаеш, това е най-полезната работа. Ази, това е от мене. Дето останах жива да гледам и това да гледам, майко я. А това е всичко да е жива, здрава. О, ти си така не знам да го бълна. Мама да прилича принцеса.